Абе, кажи колко бързо кара, можеш ли да го трепиш? Колко бързо кара? Оле-мале. Имаш ли книжка? С каква скорост кара, че така се удари в тази кола? Казаха ми, че си поне 120. Бягай, че тук не чуя. Ме блъснал си ги, извини се поне. Извиних се, ми. Срамуваш ли се от това кара? Първо се извини на твоя приятел, защото той се качил в тебе и ти се е доверил, че ти ще се грижиш за него, докато го караш. Това, че е блъснал майка ми, е вече в последствие. Това, че е блъснал, е от неговата простотия или грешка. Това не мога да знам какво е, защо е блъснал. Няма как да знам. Ами той каза, че се 80 карал. Смятате ли, че 80 км може да направи тази поразия? Може 80-90, може да го направи този завод. Така, да не мога да го вземи, искам да кажа. Да не мога да го вземи с 80-90 км, така искам да кажа. Виж как е ударил колата, да. И той е блъснал при това камъни. Да, бе, да, така е, ама. Аз не искам. Може 90 да е карал, но този завод с 90 км не мога да го вземи сега. Тук е ограничението 50. Еми, така е, младите така са.